Сега едно клипче как се настройват цените на хладилната машина на BBM 931. Натискате, пускате машината на отворена с контактното ключе. Платката, малкият червен бутон за програмиране. Звуков сигнал, който потвърждава, че сте го натиснали. Така. Излиза код. С третия бутон премествате до последната мигаща 0. Единица стрелка нагоре, седмица стрелка надолу, деветка OK, петица Escape, 3 курсор или интервал, който мести настрани. Правиме на едно. Дали разбирате? Това е стрелка. Стрелка нагоре. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стрелка надолу. Правиме последната на единица. OK, потвърждаваме. Това е менюто за настройване на машината, на напитки, на цени, температури и така нататък. С стрелките отиваме до меню, под меню Price Selections и с деветката започваме да влизаме в това под меню. Натискаме първи път всичко да е на първа цена. Не, винаги е не. Затова продължаваме с деветката. Тук са преселекции. Бутоните на кафето започват тук от 5. В случая те са настроени и няма да им обръщаме внимание. Така че продължаваме с деветката, докато стигнем до позицията на вегата, която ни интересува, а именно A12 и нататък. Натискаме си деветката, докато минат всичките цени на кафе машината. Като наближиме вече, трябва да внимаваме, да не прескочиме. Ето вече трябва да стигнем до прайс сектор. В случая ни интересува A12, A14. Ето отиваме на A12. И ако искаме да променим цената на A12, даваме вече със стрелките. Цените са програмирани предварително. Може да се променят, но това е тема на друг клип. Ето, ако искаме да го направим 1,50 A12, отиваме с стрелката до цената. Отдолу гледаме. Това е цената. Тук това е цената. 1,21, 31, 41, 50. Потвърждаваме с OK. И минаваме на следващата позиция. 13 няма, защото са двойни моторите. Минаваме на 14. Правиме го 1,60 примерно. Продължаваме так с стрелкичките. Ето 1,50, 1,60, добре. Потвърждаваме с OK. Минаваме на позиция A16. Хайде тук ще го направим на 1,60, 1,70. Прямо тук ще го направим на 1,70. Потвърждаваме, минаваме на 18. Направим на 1. Айде тук ще го направим. Ето са стрелката надолу връща. Направим на 60 примерно. И така продължаваме с всичките позиции, които искаме. Вече задължително трябва да натиснем деветката, когато избереме цената. Ето, примерно 32 го направим 80. Ако сега излеземе, няма да се запамети тази цена. Затова трябва задължително да преминем на следващата позиция с OK и вече ще е запаметено. И след като завършите, излизате си с петицата веднъж. Ето, два пъти. Излизате, вече сте стандартни, проверявате. A12. Ето 1,50. Значи направили сме си правилно цената. A14. 1,60. A16. 1,70. A18. 60. Това е. Много е лесно. Трябва само да сте внимателни и да не пропуснете нещо. Хубава машинка. 931 с вегичка комбинирана. Говорили сме за нея.
Така, успех!